Сега, понеже не им е удобно на някои пастири, те се пуснали по домовете да агитират, че Петър Велев говори неверни работи, че няма такова нещо, че крадеме Бога, че трябва да се дават десятъци и така нататък. Давайте си десятъци. И Фарисеина даваше десятъци. От всичко, що придобие, даваше десятъци. Не както вие давате и както отдават някой. А той от всичко, що придобие, обаче Исус каза, че не си отиде оправдан. Въпреки десятъци. Защото си мисли, че той е много праведен. И презира оня грешник. 17 глава от Матея, 26 стих, ако не се лъжа. Симоне, от кого царете събират данъци? От своите синове или от чуждите синове? Апостол Петър отговаря. Мисля, учителю, че от чуждите. И така, синовете са свободни. Ако сте чужди, давайте данъци, събирайте данъци и мита. Ако сте негови, дайте сърцата си. Нема нужда. На Бога ли крадете? Какво ще му крадете от Бога? Абе, вселената е негова, бе. Вселената е негова. И ако имаш злато, да речеме кюлчета, дома злато, къде ще ги занесеш? На оня светли, с златото ли ще отидеш? Или ще ги оставиш тук? И златото е негово, златото е мое, среброто е мое, кошутите са мои в планината. Какво ще ми дадеш, дома Израил? Какво ще ми дадеш? Всичко е мое. Ако сте синове, аз може да си сетя какво да правите. Давайте за Божието дело. Но аз на баща ми десятък не съм давал. И знам, че и сестра ми не му е давала десятък. Не сме му давали десятък. Сигурно и вие не сте давали на бащите си десятъци. Ако сте синове и дъщери Божии, разберете какво трябва да правите. За Божието дело може да давате, да работите, да правите, да помагате. Обаче един царски син, като види, че неговия поданик е гладен, ще го нахрани. Ще го нахрани неговия поданик и неговия брат. И ще се грижи за своя народ.